здравейте! Днес тук ще взривяваме един свят. Това е на Синан. Надявам се да му бъгнем таблета. Чакай да намерим някакво пестера. От тук ще започнем. Той пали, аз слагам TNT-тата. Давай. Една секунда. Но, нас Ето! Давай, пали. Давай. Една секунда. Добре. Не. Аз казвам това. Давай. Паля. Аз мога да го показвам. Мицикли. Само на него мицикли. Не знам що. Стига толкова. Колкото да го стане. Не, аз казвам вече по-малко. Аз това не бил. Давай, опали. Ще залагва. Вай. Моят телефон е жив. Защо моята не видим? Видимо е. А? Не зарежда ти самите чънкове. Как ти ги зареди? Пали. Как да дойда? Зацепи. Лев не били. Какво стана? Не знам. Вай, как му го бъгна. Надявам се да мога да бъдете. Как го дразниш ме? Готово. Той сега ме цепи. Аз ще го показвам близко. Чакай! Я запомня всичко с TNT. Не знаеш, че снимаме? И ще бъде филтър. Той ще бъде разполага. Видим капан. Хайде, давай. Го пали. Давай. Тук пък ти да се запаля. Ти настана. Защитка тук. Аз не съм. Тук на бара само вода, няма и лава. Трябва да има лава. Много утре. Били яко е така. Нещо не. Има и закачи. Падна в края.
Йо, пали. Чекай да напред. Били, я копай е тук надолу. Виж къде е. О, най-сетне. Я да видиш къде е. Чекай да го науча. Ай, опа, Ама Ами не, да, я. затова то аз съм от телефона, сигурно за това. Виж, става. копай е тук къде съм аз. Стоя. Виж, е тук. надолу. Да, е тук надолу. Няма какво да правя. С Били си нас да играят на нещо. Лаво. Аз си стоя. Запали Ти какво правиш? Се бега. Какво? Каква ти бъде? Май малко ядох. Ти какво правиш? Какво? Ама, че пъхне. това правя. Спаунер. Не е спаунер. Той аз. Вай, Стоя на оглеца ми е страшно скучно. хайде играем. Били, хайде играем. Нещо друго. На Писни, оглед. че. Ей, чао.